Вие сте с класацията ни Смях в ефира през миналата година. Започваме с горето по нова. Да не се объркам, кажу, сега да се подготвя, да не се изложи втори път. Роси, подготвя да не се изложи втори път. Росица Новева е на пета чашка. На пета позиция, исках да кажа. Продължаваме с размисли и страсти в СКАТ. Четвъртото място е за Юлиано Вучи. Прехвърляме се в Здравей България по нова. С този смех влезнало историята, а и в класацията ни на трето място. Браво! Пренасяме се в Big Brother 2 по нова. Заразителният смях на Калин Велев го постави на втора позиция. Да се посмее с шоуто на Слави по BTV. Си някакъв християнски фундаменталист. Смесен е, нали? Василев, на кой да присъдим първото място? Как на кой? На Мартина, чай да видя дали ще прочета. Артинчилингирян. Да, но и смехът на Росен Петров е впечатляващ. Прав си, и двамата заслужават. На първо място в днешната ни класация са Мартина Артинчи Лигрилян и Росен Петров. Смесен е, нали?